Здравейте! Аз съм Алекси от SuperSound и днес ще ви представя някои от новите продукти на латвийската компания Seawood. Но за тези, които не са запознати, първо ще отговорим на два въпроса. Какво представляват панелите на Seawood и какви са техните предимства? Това са 100% натурални материали, създадени от качествена дървесина и укрепени с циментно лепило и вода. Какви са предимствата? Първо, отлично звукопоглъщане. Структурата на панелите ефективно поглъща звука в широк честотен диапазон, особено средни и високи честоти, а при комбинация с минерална вата и ниски честоти. Друго предимство е високата пожарна безопасност. Seawood панелите постигат класна реакция на огън до A2S1 D0, един от най-високите за този тип материали. Те не поддържат горене и са подходящи за обекти с повишени изисквания за пожарна безопасност. Продуктите на Seawood се предоставят в различни варианти, така че да се впишат в изискванията на всеки клиент. Предлагат се различни дебелини – 15, 25, 35 и 50 мм, с ширина на дървесната нишка 0,5, 1 мм, 1,5 мм, а по заявка и 3 мм. Размерите включват стандартните 2,40 на 60 см, 1,20 на 60 см и 60 на 60, както и шестоъгълни и други форми по поръчка. Панелите могат да бъдат боядисвани в стотици цветове, което позволява пълна интеграция в интериорния дизайн. И сега, нека се върнем към новите модели. Seawood Fleece е двуслоен акустичен панел, състоящ от класическия Seawood дървен панел, както и ултратънък слой акустичен флис, залепен от задната страна. Предимствата на това са високо поглъщане при тънък профил, по-лек и удобен монтаж, както е и идеален вариант за ограничено пространство, ако не може да отнемате много от стените си. Другия продукт, който отскоро предлагаме, е Seawood Plus. Двойна акустична панелна система, състояща се от стандартния дървен Seawood панел, а от другата страна има минерална вата. Това ви дава някои уникални предимства. Още по-ефективно звукопоглъщане и шумоизолация, отлична топлоизолация и спестяване на разходите за допълнителния монтаж на минералната вата. Така оптимизирате процеса и разходите си. Ако желаете да обсъдим конкретен проект или да получите техническа информация, свържете се с нас и нашите консултанти ще ви съдействат.